започна в студио Дюн. Според организаторите, интересът към екзотичното дансово изкуство главоломно нараства и броят на желаящите да се усъвършенстват в него става все по-голям. Ориенталските танци са атрактивни, предизвикателни и не на последно място доста трудни. Това обаче не плаши ентузиастите и в курсовете се записват хора от всички възрасти. В момента интереса на всички ориенталските танци се засилва. Все повечето хора проявяват интерес на всички възрасти, както и малки деца, така и жени, които на една такава средна възраст. Самите танцори от класическия стил почнаха да преминават вече в различните нюанси на танците, освен в латиното и в ориенталския стил, който всъщност е много добре вече развити в София, във Варна, в Бургас. Любопитен факт за ориенталските танци е, че в основата си те съдържат движение в класическия балет. Ръцете са по-така важни, по-елегантни трябва да бъдат, по-фини и по-нежни. Другото, което е съществено важното е самата чувствителност и актьорското майсторство по време на самата хореография. Иначе другите стилове просто подпомагат и за мен е важно курсистите да са преминавали през различни школи, обучение, преподаватели, защото това обогатява всъщност и тяхната танцова култура и дисциплина вече в поведението на самото тяло. Курсовете по ориенталски танци се провеждат подобно по желаящите време и се ръководят от високо квалифицирани преподаватели. През декември във Варна предстои първият по рода си ориенталски мюзикъл 40 дни 1001 нощи, като в него ще участват и танцори от Бургас.